Но, каква е ситуацията между вас в този момент? Каква е ситуацията между вас в този момент? Ситуацията е свързана с тайни, с лъжи, с илюзии. Същевременно тук имаме приключване на един етап, на една страница и възможността за отваряне на нова такава. Тук Крал Мечове за мен е именно този персонаж, който по някакъв начин пази някакви тайни, пази някакви илюзии от вас и същевременно това е личност, която по някакъв начин сякаш тази ситуация му помага да се трансформира. Тази ситуация по някакъв начин затваря цикъла, в който той е проявявал такова отношение към света или към вас и дава възможността за ново начало във вашите отношения. Но определено във вашата връзка, във вашите отношения има поставяне в илюзии, има тайни, има също така и интриги. Каква е причината обаче за създадената ситуация? Каква е причината за създадената ситуация между вас? Причината за тази ситуация е свързана с страхове, с поставяне в едни ментални капани и същевременно причината се състои в колелото на съдбата. Това е карта, която е кармична, карта, която се свързва с възможността да се усвои някакъв урок и същевременно това е карта, която символизира връщането на някаква ситуация в живота на единия или на другия. Тоест тази ситуация се проявява сега, за да може да се отработи, за да може всеки един от вас двамата да научи своите уроци и същевременно тук да успеете да преминете на по-високо ниво.